Господин Костадинов, как ще коментирате трусовете в ДПС? Вижте сега, брифингът, който ние даваме в момента, е свързан с нещо изключително по-важно, защото вчера беше извършен един исторически пробив в развитието на, как да кажа, международното присъствие на българските политически партии. Вчера в Брюксел беше учредена нова парламентарна група. За тази парламентарна група ние от Възраждане работим вече близо една година. От миналата година, юни месец, когато започнаха първите ни разговори с Алтернатива за Германия, след това допълнителните консултации, които започнахме да правим с поредица от други политически партии, след това минахме през конференцията, която направихме новите лидери на Европа на 12 април тук в София, където приехме една Софийска декларация, която обедини 9 европейски държави, 6 от тях в Европейския съюз, 3 извън Европейския съюз, Швейцария, Сърбия и Молдова, за създаването на обща парламентарна група и обща европейска политическа партия след европейските избори. След като минаха изборите, този процес се задълбочи и вчера беше подписано създаването на такава група, която се казва Европа на суверенните нации. В момента тя обединява 25 депутати от 8 държави. Държавите са България, Германия, Унгария, Словакия, Чехия, Полша, Литва и Франция. Другата седмица предстои да се присъедини и една испанска партия. Държавите стават 9, а депутатите 28. До края на септември предстои да се присъединят още един словак и още един германец. Ставаме 30. Като до края на годината имаме преговори с още 7 държави, които в момента вървят паралелно едни с други и очакваме към края на тази 2024 година групата да надхвърли 40 човека и да се превърне в един от основните фактори в Европейския парламент. Това е шестата група, която в момента съществува в Европейския парламент и ще ви припомня, че от 10 години насам не е имало създаване на нова група, напротив, разпаднаха се стари. Примерно групата Идентична демокрация вече не съществува. В тази група Възраждане е втората политическа сила след Алтернатива за Германия. Поради тази причина ние имаме заместник-председател на групата, това е Станислав Стоянов, и предстои Петър Волгин да стане говорител на групата, който ще говори от името на цялата парламентарна група пред вашите колеги в Европейския парламент. Отделно от това предстои още по-важна стъпка. До, може би, края на септември, най-късно средата на октомври, трябва да бъде учредена и Европейска политическа партия. Европейска суверенистка партия. Единствената номинация на този етап е Станислав Стоянов за председател. Така че вероятността той да стане председател на Европейската партия е над 90%, с което той ще се превърне във втория българин на такава висока позиция. Всичко това се случва в момент, в който тук в нашата страна ние се занимаваме с трусовете в една етнополитическа мафиотска организирана престъпна група, за което ние говорим от месеци насам, че предстои да се случи и то се случва. В този момент за нас специално много по-важно е това, което ние можем да направим за българските граждани вече, превръщайки Възраждане в първостепенен европейски фактор. Първото нещо, което ще направим, то ще стане още следващата седмица, когато започне работата на Европейския парламент, защото той започва на 16 юли, е да внесем и петиция, и декларация, с която ще призовем Европейският парламент да подкрепи провеждането на референдум за запазване на българския лев. Нашата парламентарна група, Европа на суверенните нации, естествено напълно подкрепя тази наша инициатива. От днес започнахме да водим разговори с групата на Орбан, Патриоти за Европа, за да ни подкрепят и те. Така че, това, което за нас винаги е било важно, ние използваме международното присъствие, ролята на различни европейски институции, в които участва, и не само европейски институции, в които участва както България, така и българските политически партии, само единствено в защита на българския национален интерес. И ще покажем вече на дело как можем да бъдем фактор. И не ние да отиваме да слушаме и да изпълняваме това, което някой друг е написал за нас, а други да се съобразяват с това, което ние казваме. Както става ясно, партията не е многобройна. Как ще успеете да наложите мнението за въвеждането на еврото? Партията в момента има 25 души, които до края на септември ще станат 30. Но нека да не забравяме, че ние имаме съмишленици в групата на Орбан, която е от 83 човека. И се надявам, когато до края на годината групата нашата надхвърли 40, а неговата 90, защото те се увеличават лека по лека, ние на практика се превръщаме в един общ блок, който има повече от 130 депутати. Това е почти втора политическа сила. Как ви звучи това? Как ще коментирате думите на Пески, че няма да допусне да има референдум за приемането ни за еврото? А кой беше Делян Певски? Защото виждам, че в момента в залата предния ред липсва. Новото начало май беше изядено от старото начало. Това не е сериозно. Ако някой си мисли... За момент е председател. За момент е съпредседател.
Нека да не забравяме това нещо. Председател е по устав, господин Костов. Съпредседател на партията. Председател на партията по устава. На ДПС. Смисъл, добре, не... един от двамата председатели. По-скоро ни кажете дали сте на мнението на Бойко Борисов, че когато една партия е силна, неговата или в случая Възраждане става, е слаба, Възраждане може да стане по-силно. Възраждане няма абсолютно никакво отношение към тези вътрешно-политически процеси, които протичат в другите партии. Виждате, тук се разпадна една, в момента върви разпад на друга. Нашата идея винаги е била да защитаваме българската независима политика, както тук в защита на българските национални интереси, така и извън България, давайки личен пример в това отношение. А вече избирателите си решават сами. За дали има ли значение кой е начело на ДПС? Не, както много пъти сме казвали, няма добро и лошо ДПС. Може ли Делян Пеевски да попречи на приведенето на референдум за еврото? Пак ви питам, кой беше Делян Пеевски? Това е човек, който може би, не знам дали ще успеем да видим вече в следващите няколко дни и седмици. Аз не съм уверен каква точно ще бъде неговата съдба. В ДПС, пак ще ви кажа, обикновено такива сблъсъци завършват с убийства. Или, айде да не казваме убийства, завършват с инфаркти, инсулти, самоубийства. Така случват нещата в тая мафиотска групировка. Така че... А, кой кого не ме интересува? Вижте, това, което нас не интересува, е едно единствено нещо. Възраждане да се превръща в все по-силен глас в защита на българските национални интереси. Това е важното нещо и ние показахме от вчера как може да го направим. Никога до сега българска политическа партия не е създавала своя парламентарна група. Между другото, ще ви припомня още нещо. Вчера ми стана смешно. Защото минавайки през коридорите на Европейския парламент се засяко с Радан Кънев. Беше самотен, носеше чашка кафе. И си спомням как в един от дебатите с Петър Волгин в Панорама каза как никой нямало да иска даже да си пие кафето с нас. Вчера Радан Кънев беше самотен. Може сте го хванали в такъв момент? Сигурно. Само че мисля, че нещата са ясни. Благодаря ви.